Нека се впуснем в едно пътешествие в света на игровизацията и нейното ключово значение в образованието. От произхода на играта като еволюционна стратегия до съвременните й приложения в класната стая, това изследване ще разкрие как игрите могат да отключат пълния потенциал на ученето. Ще разгледаме как игровизацията, ученето чрез опит и рефлексията си взаимодействат, за да създадат динамични и ангажиращи образователни преживявания. Играта е основополагащ елемент в учението и развитието на индивида, дълбоко вкоренен в нашата еволюционна история. В животинския свят, особено сред бозайниците, играта служи като ключов механизъм за усвояване на жизнено важни умения за оцеляване. При младите бозайници поведение като гонене, скачане и престорени борби не са просто израз на енергия, а играят важна роля в развитието на двигателните умения, социалните взаимодействия и способност за решаване на проблеми. Например, хищниците играят, за да упражняват ловни техники, докато тревопасните развиват ловкост и стратегия за бягство. Подобен род игри наподобават реални предизвикателства и осигуряват безопасна среда за учене и адаптация без риска от реални опасности. Тази концепция се пренася и в човешката еволюция. Нашите предци са използвали играта, за да усвоят сложни умения, като изработване на инструменти, социално сътрудничество и ориентиране в околната среда. Децата в ловни племена често са играли на възрастни, използвайки миниатюрни инструменти или участвали в ролеви игри, които отразяват реални житейски ситуации. Този тип учене чрез опит е гарантирал предаването на основни умения между поколенията. Значимостта на играта в ученето се подкрепя и от изследвания в областта на еволюционната теория на игрите, които разглеждат как стратегиите за сътрудничество и конкуренция се развиват през поколенията. Те показват, че игроподобните взаимодействия могат да улеснят създаването на социални норми и колективни поведения, основни елементи на човешкото общество. Като имаме предвид дълбоко вкоренената съществена роля на играта в нашето еволюционно минало, става ясно, че включването на игри в образователната среда е в пълен синхрон с естествените процеси на учене. Игрите – физически, стратегически или ролеви – предлагат платформа за активно участие, критично мислене и прилагане на знания по значим начин. Чрез тях можем да създадем среди, ситуации и сценарии, които иначе биха били трудни за пресъздаване. Внедрявайки игрови елементи в образованието, активираме вътрешната мотивация за учене и създаваме условия за изследване, експериментиране и рефлексия. I have been using gamification in my training courses for years, and in my opinion it is one of the best ways to transform academic content into a way that is more attractive, more acceptable for learners, and to be honest, in this way they get a really broader vision of what the content is and how it can be applied in practice. Ако разгледаме играта като основна част от нашата еволюция, ще видим, че обучението чрез преживяване, ученето чрез директен опит, е един от най-естествените начини за обучение. То отразява процес, който използваме от милиони години. Било то при лов или при изследване на нови територии. В съвременното образование това се нарича учене чрез преживяване, при което учениците се ангажират активно със съдържанието, размишляват върху преживяното и прилагат наученото в нови ситуации.
Един от най-разпространените модели на учене чрез преживяване е цикълът на Колб, състоящ се от 4 основни етапа – конкретно преживяване, наблюдение и размисъл, рефлексия, абстрактно мислене и активно експериментиране. Този цикъл описва как обработваме и се учим от опита си. Започва с директно участие в дейност, например игра или решаване на проблем. След това следва размисъл върху преживяното. Третата фаза е свързана с изваждане на изводи и изграждане на теории, а последният етап включва прилагане на новото знание на практика. So how happy are you with the, show me from, let's say a scale from the table up to your head. Okay, you have table head, table is 0 and head is 10. Show me the level of satisfaction. How satisfied are you with the problem that Elon Musk solved? How happy are you about it? 0, 10. All right. All right. How was this? How was cooperation on this in this task? I think that it was based on a democratic system, which is not always the best decision-making system. So what has happened is that some people are happy with it, but some people are unhappy with it. But you decided to vote and take the democratic approach. Would there be any other option how you could have taken your decision? Talking, like making like Debating. Presenting the arguments behind. So if you had more time, let's say you would have discussed more, but this time it was better to have some project solved than no project solved, because the opportunity had just it was a fleeting opportunity. Рефлексията играе ключова роля в този цикъл. Без нея рискуваме да пропуснем ползите от задълбоченото учене. Чрез рефлексия можем да анализираме какво е проработило, какво не е и как да се подобрим. Това е особено ценно при използването на игри в образованието. Игрите осигуряват динамично преживяване, но задълбоченото учене настъпва едва когато насърчим учениците да размишляват върху своите действия, стратегии и постигнати резултати. Посредством процеса на рефлексия, учениците правят смислови връзки и затвърждават наученото чрез играта. След игра или образователно преживяване, рефлексията е от съществено значение за задълбочаване на разбирането и затвърждаване на наученото. Един ефективен метод за водене на такава рефлексия е методът 4F, който се фокусира върху 4 ключови аспекта – факти, емоции, заключения и перспективи. Този метод помага на обучаемите критично да анализират преживяното, да разберат какво са научили и как могат да приложат наученото в бъдещи ситуации. Първо да започнем с фактите. Попитайте обучаемите какво се е случило по време на дейността. Какви са били основните ключови моменти, взетите решения. Като се фокусира върху конкретни събития, този етап обединява всички участници в един и същ контекст. Той гарантира, че спомените на всички са синхронизирани, като предотвратява недоразумения, които биха могли да възникнат от различни гледни точки. След това изследвайте емоциите. Важно е да се разпознаят и осмислят емоциите, които са възникнали по време на преживяването. Чувствата, било то положителни или отрицателни, могат да бъдат интензивни и да замъглят способността ни за критично мислене. След като бъдат осъзнати и обработени, умът може да се отдалечи от емоционалната реакция и да се насочи към по-задълбочен анализ и размисъл. Следващият етап е изводи. Тук учениците анализират какво са научили от преживяното, кои стратегии се оказаха ефективни,
какво можеше да се направи по различен начин, какви заключения могат да се извадят. Тази фаза помага да се свържат преживяването и придобитото знание, като се извлекат основните поуки. Накрая идва етап перспективи. Как учениците могат да приложат наученето в бъдещи ситуации? Какви промени или подобрения ще направят следващия път в подобна ситуация? Този ориентиран към бъдещето етап спомага за затвърждаване на новите умения и знания, като прави ученето практично и приложимо в реални житейски контексти. Важно е да се отбележи, че методът 4F не е твърдо структурирана рамка. На всички етапи и не винаги ще са релевантни към всяка ситуация. И това е напълно нормално. Преподавателят трябва да бъде гъвкав, да прецени на кои аспекти да наблегне и в какъв ред да зададе въпросите за рефлексия, да откликва на нуждите на участниците и да остави дискусията да се развие естествено. Когато преподавателят насочва обучаемите през процеса на рефлексия, ролята му се променя. От централен източник на знания той се превръща във водач. Този подход дава възможност на учениците и учащите се да поемат отговорност за собственото си учене. Когато активно участват в осмислянето на преживяванията си, те по-лесно анализират знанията си и се ангажират по-дълбоко с личностното си развитие. Proč využívat reflexi po aktivitě? Díky reflexi a správnému kladení otázek, neboť otázky jsou v reflexi velmi důležité, a správnému zacílení, na co se v reflexi budete soustředit, můžete lidi nebo tým, s kterým pracujete, dát mnoho. Díky správným otázkám si můžou uvědomit, jaké jsou týmové role, kdo je vůdčí typ, kdo je ten, který má nápady, kdo je takzvaný stmelovač nebo uhlazovač vztahů. Můžou si lidé uvědomit, jak řeší konflikty, jak to funguje právě v té dynamice té skupiny, jestli když má nějaký úkol, jestli se hned pouští do akce, nebo naopak nejdřív jako promýšlej, jak to tam funguje. A to je spoustu pilířů, na který pak můžou dál stavět díky právě tomu uvědomění si správně kladených otázek. Когато включим игри в образователния процес, даваме на учениците възможност да се ангажират активно с ученето по практичен и смислен начин. В учебна среда игрите могат да приемат различни форми. Например, настолните игри предлагат структурирана форма на игра с ясни правила и цели, като насърчават стратегическото мислене, работата в екип и решаването на проблеми. Подобен тип игри са отлични за преподаване на умения като вземане на решения в рамките на определени правила и използване на наличната информация. Ролевите игри позволяват на учениците да влизат в различни роли или сценарии, като така се развиват креативността, емпатията и способността да се гледа от различна перспектива. Те са особено полезни за насърчаване на сътрудничеството, комуникацията и критичното мислене, докато участниците решават проблеми и взаимодействат в комплексна социална среда. Физическите активности и игрите, включващи движение, ангажират учениците, насърчавайки координация, екипна работа и активно учене. Тези дейности особено успешно привличат вниманието и подпомагат ученето чрез активност. Основен принцип на образованието чрез опит. So there'll be three things I'll say randomly. There'll be apple, there'll be orange, and there'll be banana.
For apple, you jump one step in front. For orange, you jump one step backwards. And for banana, bazinga, you turn. Orange. Apple. Apple. Orange banana. Игрите с фокус върху решаването на проблеми са създадени така, че да стимулират логическо мислене, разсъждение и работа в екип, като учениците трябва да решават пъзели или сложни ситуации. Те са отличен начин за развитие на когнитивни умения и умения за вземане на решения. Креативните игри, като разказване на истории или задачи, свързани с творчество, насърчават въображението и нестандартното мислене. Чрез тях се развиват мисленето извън рамките, творческото изразяване и съвместната работа. Нека погледнем по-отблизо какъв е основният ни стимул да играем. Желанието за игра не е просто начин за запълване на времето. То е основна човешка мотивация, която оформя начина, по който взаимодействаме със света. Теорията Хексът предлага полезна рамка за разбиране на различните мотивации зад желанието за игра, като ги разделя на 6 основни типа. Групата на играчите е съставена от индивиди, които се мотивират основно от външни награди. Те не винаги изпитват вътрешна нужда да участват в самата игра, но са привлечени от резултатите, които могат да получат. Те се радват на успеха не заради самия процес, а заради външната изгода. При останалите типове играчи, мотивацията да играят надхвърля външните награди. Те се нуждаят от нещо повече. Тези хора се движат от вътрешни стремежи и намират удовлетворение в самото участие в играта по лични причини, а не просто заради награди. За завоевателите мотивацията идва от чувството за постижение. За тях играта е ангажираща и значима, защото включва преодоляване на предизвикателства и реализиране на цели. Удоволствието идва от самото израстване и успех. Изследователите. Те се водят от тръпката на откриването. Играят, за да откриват ново съдържание, да решават сложни загадки и да изследват непознатото. За тях играта е начин да разширят знанията си и да задоволят своето любопитство. Социализаторите. Те са мотивирани от желанието за връзка с другите. Играят, за да изграждат взаимоотношения, да си сътрудничат с екипа и да участват в социални взаимодействия. За тях играта е социално преживяване. Филантропите намират смисъл в това да въздействат положително. Те играят, за да помагат на другите, да допринасят за кауза или да подкрепят съотборници. Стойността на играта за тях се крие в смисленият принос, който могат да имат. И накрая разрушителите. Това са хората, мотивирани от желанието да оспорват нормите, да нарушават правилата и да създават хаос. Макар действията им понякога да нарушават хода на играта, те също така могат да бъдат
и двигатели на иновации, въвеждайки нови идеи и перспективи, които водят до напредък. Разрушителите представляват много малка част от обществото, едва около 2-3%. Разбирането на различните типове играчи и техните мотивации е ключово за ефективното използване на игри в образованието. Когато знаем какво движи учениците, дали са външни награди, личностно развитие, социална свързаност или стремеж към иновации, можем да създадем учебни преживявания, които резонират с всеки тип индивид и отговарят на различните им потребности. Why I love games in education is that students are more interested in the process. They are not afraid to make some mistakes, and they even don't know they are learning, even if it's more effect. So I can tell you that teacher since 2013 at high school, and since I used it gamification during my lessons, it's totally amazing. So I hope there will be more and more teachers who will join. Thank you. В заключение можем да кажем, че игровизацията и ученето чрез опит не са просто съвременни тенденции. Те отразяват естествения начин, по който хората учат и се развиват. Когато разберем какво мотивира учениците да играят, можем да създаваме учебни преживявания, които са едновременно по-ангажиращи и по-ефективни. Рефлексията и умелият анализ на преживяването играят ключова роля в това учениците да осмислят опита си, да задълбочават разбирането си и да затвърдят наученото. Играта е в основата на образованието. Тя притежава силата да превърне ученето в вдъхновяващ и трансформиращ процес.